Тяна Буруджиева съм, доцент по политически комуникации в катедра политически науки на Софийския университет. Цял живот преподавам в Софийския университет. Преподавала съм в много български и в други университети. И общо взето това е. Символ. Паметника на връх Бузлуджа е символ. И тъй като при това политически символ, и тъй като въпросът за политическите символи е точно част от въпроса за изследванията, които прави политическата комуникация, още от хилядолетия политическите символи се създават, за да говорят на хората и то да говорят дълго време. Единственият начин да ги накараме да говорят онова, което ние смятаме, че е важно за нашето общество тук, днес и сега, е да ги напълним със смисъл, който те не са имали първоначално. Така че всички тези предложения на различни архитекти за възстановяването на паметника и за превръщането му в едно друго място за култура, за младежки ентусиазъм, за хепанинг, за запознаване с, ако щете, изключителния характер на българската природа, история, които могат да бъдат видени с едни други очи, с очите на младото и съвременно поколение, за мен е ключово важен, за да вместо да разрушаваме паметниците, да им предаваме онази жизненост и значение, която би ги направила абсолютно адекватна част от нашия съвременния живот, от живота на следващите поколения. Абсолютно, защото един паметник, пак казвам, той се пълни с символика. И е много важно ние с каква символика ще го напълним. Първо, това е един уникален архитектурен паметник, който по един също така уникален начин се вписва с заобикалящата го среда и дава възможност всичко това да произведе нова принадена стойност, ако трябва да се изразя с термините от това време, когато е правен този паметник, и да му се придаде значение на символ вече на съвсем друго нещо. Те са два варианта. Или разрушаваме едни паметници, или ги вписваме в нашата нова символика така, че те да работят за полезни неща тук, днес и сега. Защото, вижте, най-лесно е да унищожаваме. Ако мислите, че гилотината, примерно, е един паметник на исторически, който френският народ не е можел да унищожи. И по този начин не знам какво да ни накара да забравим всички, включително себе си. Но те не са го унищожили. Те са го сложили там, за да може всички да видят какво е това и защо всъщност се е наложило то да бъде първо изобретено и второ използвано. Също нещо е, да речем, с гробницата на Наполеон. Наполеон, освен всички ползи, донесва и много щети на Франция. Давам пример Франция, защото тя е една от страните, които по много уникален начин успява да запази всичко в историята си, включително, мисля, че само във Франция все още има място, което се казва Волгоград, и това е едно авеню. Дори в бившия Съветски съюз това наименование вече го няма. Но за французите историята е всичко това, което им дава сила в настоящето за бъдещето. Точно защото имат история, те се гордеят с нея. И какво и как ще вземат от тази история, за да се гордеят, зависи от тях. Същото и за нас. Какво ще вземем от историята, за да се гордеем с него и да отидем в бъдещето, е наш избор. Тук, днес и сега. И ако ние изберем да вземем това, което е уникално на Бузлуджа и го няма никъде по света, и заради което всеки ще дойде да види или ще се поинтересува, или ще му бъде ценно и важно да види Бузлуджа, ние ще успеем да
как да кажа, ние ще успеем да използваме Бузлуджа за нашия живот и за нашето бъдеще. Ако не, тя просто ще си остане онзи символ, какъвто си е бил и вече до каква степен ще се разруши, колко бързо и как е единственият въпрос, който ще ни интересува. Ами аз си представям първо, че ще има една страхотна инфраструктура до там за различните видове туристи, защото не всеки е планинар. За да може абсолютно всеки да отиде. После си го представям като едно от, как да кажа, едно абсолютно различно място. Някакси мечтая да го видя като една гара, в която като влязахме се отзивахме в тропиците, пълна, защото вътре беше нещо като, как да кажа, място, което е пълно с палми и такава растителност, която във въпросната държава въобще няма. И е място на абсолютно празнично настроение, особено на млади хора. Тоест с най-различни заведения, с различни кътчета, в които могат да се провеждат различни неща от типа на изложби, четения, хепанинги и всякакви други такива ситуации, като при всички положения ми се струва, че трябва да има един път в годината нещо, което да е уникално знаково и да събира хората специално на Бузлуджа, но не защото се събира някаква партия да прави там конгрес, а защото се събира младостта и цвета на България, за да преживее някакво културно събитие. Би ги призовала да се опрат на своите мечти, така както те си представят и виждат своята община и нейното развитие, така да наместите и отговора за Бузлуджа, защото за мен, особено на местно равнище, директната демокрация, управлението чрез референдуми е ключово важно. И честно да ви кажа, не знае кое на 17 ноември за мен ще е по-важно. Дали това ще се случи един такъв сериозен референдум, който всъщност взима решение за развитието и за част от развитието на общината за десетилетия напред, или това какво точно ще се случи с този паметник, защото някак си сме свикнали просто да гледаме неговата разруха. Онова, което се случват фестивалите и хепанингите пред паметника и около паметника, те сигурно ще продължат да се случват, дори от него да останат два пилона, просто защото вече това място е избрано от хората на културата и онези, които искат да се докоснат до тази култура. Тук въпрос е ние като граждани на 17 ноември, дали ще можем да покажем, че има смисъл да бъдем включвани и да ръководим даже процеса на взимане на политически решения или не. Това е много по-ключово важно, защото мисля си, че това ще бъде един уникален референдум на местно равнище. Имало е няколко такива, но във всеки случай за толкова стратегически важно нещо и символично, и икономически, и като развитие на туризма и културата, мисля, че такъв референдум не е имало местен.